България. Мира Дойчинова. Какво си ти? Прашинка е безкрайност. Земя, огнища, обич и небе. Светът е необятен по случайност, но в този свят аз имам само теб. С всичките ти изгреби и залези, с възходи и безроподи падения. Предавана, обичана, прощавана. Ти ставаш дом и после пишеш времето. И влагаш в мечтите ни надежда. Най-светлото през мрака преоткрила, а името ти синоним на нежност. Повтаря, че човек е дух и сила. Всичките истории повтаря поне, докато първо не запомним, че бъдеще се пише само с вяра и с топло чувство, че не сме бездомни. Такава си, избра да ме обичаш, такава съм, избрах да бъда с теб. Една меса разцъфнала кукича, земя, огнище, обич и небе.